Минутата е 23-та, 0-0 продължава да бъде резултата. Благодаря Макенджи, визитва се му напред. Там сега Георги Динков в средата на терена, Вентислав Христов Владе, играе с Селим Киркар, който добре се освободи от играч на Хумчев, търга по левия фланг Киркар. Да видим сега, дуалът линията е някъде, центриране е там и това трябва да бъде 1-0. Точно така Крис Гаджи в 23-та минута на срещата. Откриви резултата, 1-0 в полза на Берое. Как се стигна до гола, Салим Киркар получи пас по левия фланг, освободи се от противников играч. Проби, стигна от линията и върна по земя към Крис Гади, който бе непокрит наказателното поле и успя да открие резултата с втория си гол за Берое. Макар и в неофициална среща, мисля, че грешния Локомотив вече са 11 на терена, на кой е влязал не мога да кажа.